Ако спомняте, предния път започнахме да разглеждаме книгата Съдии и направихме един обзор. И в този обзор разбрахме няколко неща. Първото беше много интересно, че в началото на книгата Съдии има един стих, който се казва, че поколението, което познаваше Бога, измря и на негово място излезе друго поколение, което не познаваше нито Бог, нито неговите дела. И знаете ли кой е последният стих на книгата Съдии? Аз ще ви го прочита, защото е много многозначен за всеки един от нас. Съдии 21, 25 стих. В отнези дни в Израел нямаше цар, всеки правеше каквото му се виждаше за добре. Представете ли се? Една история, обхващаща период около 400 години, толкова са 13-те съдии, накрая да свършва с тая фраза. Всеки правеше това, което му се вижда правилно в неговите очи. Във втора глава, между другото, имаме същия стих. Всеки правеше това, което му се виждаше правилно. И въпросът, който трябва да се зададем е, времето различно ли е от това, което е тогава и сега? И сега, дори гледаме на високи постове хора, които са, въобще не се съобразяват с обикновените хора, с страданията им, с тези работи. Всеки правеше това, което му се вижда право в собствените очи. Ама нека си признаем, и ние го правим същото. Нали? По същия начин. Правим това, което ни се вижда право в нашите очи, което означава, че книгата Съдии е писана за тебе и за мене. В нея можем да намерим много бисери от Божието Слово, които могат да ни дадат радост, надежда, да ни дадат, да ни укорят, защото понякога имаме нужда да бъдем леко наскърбени с цел да бъдем възстановени. Спомнете си, начина, по който Бог възпитаваше своя народ Израел в Стария Завет, беше много странен. Позволяваше на тия, които не са вярващи, тия, които не се покланят на Бог, тия, които вършат всички извращения, Бог позволяваше да завладяват неговия народ. И книгата Съдии точно това описва. Един цикъл. Господ вкарва хората в обещаната земя, те се разюздват, забравят Господа. След това Господ им дава някой от народите, които са там, да ги утесни, да ги пороби. Те виждат, че вече ножа опира до кокала, започват да викат към Господа, покайват се. Господ изпраща съдия, в случая Спасител, който им помага. Той ги помага, изцерява ги, възстановява ги, освобождава ги. Пак един период на радост, после пак се връщат към злото и ще видите 13 пъти този цикъл се повтаря. И Павел в Новия Завет в Римляни казва, това, което искам да правя, не мога да го правя, не ми идва отвътре. Това пък, което не искам да правя, знам, че не трябва да го правя, отръки ми идва, отвътре ми идва и казва, кой ще ме спаси от този кръг на зло? Кой ще ме спаси? Знаете ли отговора какъв е? Но благодарение на Господа, чрез Исуса Христа има спасение. Както тук съдиите излизаха временно и помагаха на народа и беше временно, защото сърцата на народа никога не бяха променени. Нашия Господ и Спасител има тази уникална функция, уникална роля, не само да ни спаси, ами и да промени твоето и моето сърце. Да бъде сърце, което не да обича греха, а да обича Него. И когато ти обичаш Него, злото, Исус казва, няма нужда вече някой да ви учи да крадеш правилно ли или не е правилно. Автоматично Господ ще бъде в тебе, Словото му ще живее, ще кипи в тебе, любовта ти към Него ще бъде подхранвана и ти сам ще можеш да разбираш кои неща са грешни и не са. Разбира се, и Словото ще ти ги потвърждава. Но когато Бог живее в тебе, твоята съвест е променена, твоето виждане за добро, за зло е променено, защото ти започваш да виждаш света през Божиите очи. Продължаваме борбата с греха. Да не каже някой, че ставаме безгрешни. Но вече виждаме през Божия гледна точка глупостта на всичко това. Примерно едно от нещата, които е много характерно при промяната на мислене на човек, който е повярвал в Бога и човек, който не вярва в Бога по отношение на властите. Знаете ли коя е? Книгата Римляни казва, християнина се подчинява на всяка власт не от страх, а заради съвестта, че така е правилно да се прави. Разбирате ли?
А този, който не познава Бога, той се подчинява от страх да не ма хвана, да не ма затворя, да не ма набия, да не ма уволня, да не ма всички тия неща. Християните, ние знаем кой владее този свят. Господ го владее. И всяка власт ни се казва е дарена от Господа. Дори тая, която на нас не ни харесва, дори да може да има, как да кажа, някой път нехристиянски начини. Ние не се подчиняваме на нещата, които са против Библията. Но ние уважаваме и почитаме властта от съвест. Това е много важно да не го забравяме. Тъч, когато човек вярва в Бога, целият му свят, целият му живот се преобръща. Той започва да мисли по един по-различен начин. Библията го нарича «Не ходим вече по буквата». Да седиш и цял ден да казваш, а, пише не лъжи, значи не трябва да лъжим. Що не трябва да лъжим? Защото Библията пише да не лъжим. Ние живеем по дух. Тоест, аз не лъжа, защото наранява Бог, наранява ближния, наранява мене и тези неща. Разбирате ли, разликата е огромна между това да живееш по буква и да живееш по дух. Нашия Господ и Спасител носи това освобождение при нас. Ние да живеем по дух, в Божията любов, израствайки в Неговата милост и благост, като ги показваме същите на хората около нас. Книгата Съдии. Направихме един обзор от книгата Битие до книгата Съдии и разбрахме, че хората, които Бог използва, постоянно се сменяха. По едно време излезе Аврам. Нали си спомняте? И Бог му даде най-голямото обещание. От тебе ще излезе народ и от той народ ще има един, чрез който се благослови целият свят. Една личност, чрез която се благослови целият свят. Обаче Аврам умря. И следващия стих, който намираме след смъртта на Аврам е: Бог каза на Исак, сина на Аврам. Исак свърши делото, което трябваше да върши и той почина. И следващия стих, след като Исак почива, ни се казва: и Бог каза на Яков, неговия син. След като Яков почива, следващото, което разбираме е: Бог беше с Йосиф. След като Йосиф почива, ни се казва, дойде фараон, който не познаваше Бога. Нито делата, нито Йосиф познаваше. Но Бог не забрави хората си и Бог говори на Моисей. Дойде момент, в който Моисей почина. В момента, в който Моисей почина, Бог отиде и каза на Исус Навин: ти ще поемеш, бъди силен и смел, да не се притесняваш за нищо. И виждаме едно нещо постоянно в Библията. Основната личност като главен герой е Бог. Не е Аврам, не е Моисей, не е Давид, не е Яков, не е Исак, а е Бог. Той никога не отпада. Той остава верен, дори ние да сме неверни. И това днес ще го видим особено в тия първи няколко стиха на книгата Съдии. Ще ви моля да отворите на първа глава на Съдии. Ще прочетем първите 7 стиха. И следващия път ще продължиме с първа и втора глава. Така че ви окуражавам през тия среди, докато изучаваме, препрочитайте си книгата Съдии, отбелязвайте си неща. Аз съм уверен, че много от нещата, които намираме в тая книга, ще ги видим, че рефлектират в нашия живот. Може да извадим поуки, може да видим принципи на живот, може да видим Божия характер, Божията грижа, Божията милост, Божието наказание, да знаем как да действаме и как да не действаме. Стих 1, книгата Съдии. След смъртта на Исус, израелтяните се допитаха до Господа: кое племе първо ще влезе в бой против хананците? Господ каза: Юда ще влезе в бой. Ето, предадох земята в ръката му. Тогава Юда каза на брат си Симеон: ела с мен в моята територия, за да воюваме против хананците, и аз ще отида с тебе в твоите предели. И Симеон отиде с него. И така Юда отиде на бой. Тук, като се споменава Юда, Симеон, няма на предвид личността Юда, а е племето Юда, племето Сион. Вече са минали около 400 години от времето на историята, която разглеждахме с Йосиф. Така че говорим за племена. И намериха, така Юда отиде на бой, Господ предаде хананците и ферезейците в ръката им и те поразиха 10 000 мъже от тях в Везек. И намериха Адони Везек в Везек. Воюваха против него и поразиха хананците и ферезейците. А Адони Везек побегна, но те го подгониха и го хванаха и отсякоха палците на ръцете и краката му.
Адони Везе каза, 70 царе с отсечени палци на ръцете и краката си са събирали трохи под трапезата ми. Бог ме наказа със същото, което аз съм правил. И го доведаха в Йерусалим, където и умря. Едно интересно начало, на което виждаме още с първия стих. Исус умира, Исус навин умира. И коя е личността, която веднага отново е там? Бог. Така почва първи стих. След смъртта на Исус, израелтяните се допитаха до Господ. Той остава верен. Той винаги там. В Божието слово има един прекрасен стих, който казва, че всяка твар е като трева и всичката и слава като цвят от трева. Цветът изсъхва, тревата изсъхва, цветът окапва, но Словото на Господа пребъдва в вечността. И знаете ли как завършва стиха? И това е Словото, което ви се проповядва на вас. Това, което ние имаме, мили брати и сестри, в тая книга, е нещо, което е надживяло всяка една твар, творение, което се е опитало да отиде срещу Бог. Всяко едно. И всеки човек, който е бил верен на Бог и хората понякога са се подлъгали и са тръгнали него да прославят, а не Бог. И те стихове ни напомнят. Всяка твар е като трева и славата и като цвят. Тревата изсъхва, цветът окапва, но единственото, което остава е Божието Слово. И това е същото Слово, което нито окапва, нито изсъхва, което днеска на вас ви се проповядва. Авраам си отиде, Исак си отиде, Яков си отиде, Йосиф си отиде, Моисей си отиде, Исус навин си отиде, но едно нещо остава. Божието Слово. Божието присъствие. Израелтяните след смъртта на Исус се допитоха до Господа, което означава едно – Бог е верен. Библията не е описание на древни герои. Въпреки че има, като стигнем до Самсон, нали, такъв силен човек не е имало, но това, на което ще обърнем внимание, е, че Библията е описание на Божието величие, на Божията вярност и на Божието действие сред хората. Въпросът, който хората задават на Бог в първи стих е, кое първо племе ще влезе в бой против хананците, което означава, кой ще ни води? Значи те влизат в обещаната земя. Бог казва, тази земя е ваша, аз ви я давам, завладейте я и всичко, което е в нея, то ще бъде за вас. И те започват, навлизайки, да започват да се борят срещу обитателите на тази земя. И въпросът е, Господи, кой сега ще е водача? Моисей си замина, Исус навин си замина. Кое племе ще бъде това, което ще води? По принцип, ако следваме традициите в това древно общество, трябваше да бъде племето на първородният. Първородният на Яков, ако си спомнете. Той беше Рувим. Обаче Рувим направи един огромен проблем, където отиде да спи с наложницата на баща си. А това по това време е бил знак на унижение. Обикновено един цар, когато победи друг цар, начина по който показва, че той е над него е, той влиза в харема му, където са му наложниците, и приспива с тях, като по този начин прерязва линията на предишния цар. Разбирате ли? Като една доминация. Аз те доминирам, аз унищожавам, ти повече няма да имаш род от тия хора. Е, Рувим, първородният, нещо му става и влиза при наложницата на баща си. Представете ли си? За да приспи с нея. И в Битие 49 глава ни се описва, защо Бог им казва, че Юда ще влезе в бой. Значи няма да е Рувин, няма да е Симеон втория, няма да е Леви третия, ами ще бъде четвъртия. Няма да е първородния, няма да е втория или третия, ами ще бъде чак четвъртия, този, който ще владее всички. Ние знаем кое е това племе. Кое е това племе на Юда? Кой е оттам? Нашия Господ и Спасител Исус Христос. Точно така. Всички царе са започнали от юдовото племе. Господ избира това племе и ще ни се обясни след малко защо. Ако отворим Битие 49 глава, може да ни отваряте, аз ще ви прочита текста, но ако ви се интересувате, 49 глава, ще отидем на трети стих. Там Яков дава едно благословение върху всеки един от синовете си.
И минава през всички. Ние ще обърнем внимание на първите четирима. Вижте какво е благословението преди да умре, което дава към Рувим. Това е първородния. Яков казва: Рувиме, ти си първородния мой, мощта моя и първия плод на силата ми. Това по принцип е било най... Бащата винаги се е гордял с първородния. Превъзходен по достоинство и превъзходен по сила. Обаче си изврял като вода. Нали, една вода като изври, какво става? Нищо не остава. Няма да имаш превъзходството. Може по традициите, по обичаите да го имаш това нещо, но няма и обяснява, защото ти легна с наложницата на баща си. Да ровим извън картината. Вторите, които стават с Симеон и Леви. Ако не знаете историята, те са в един народ, който се казват евейците. И синът на царя на евейците харесва дъщерята на Якововото семейство, което се казва Дина. Отива и я изнасилва и после иска да се ожени за нея. И казва, нали, много съм влюбен, не можа да се сдържа, ели какво си стана, нека да се оженим и така да се побратимим народите. Яков първоначално се съгласява и казва на синовете си, и знаете ли какво правят синовете? Отиват и казват на хората: добре, няма проблем, ще се побратимиме, ще имаме общ бизнес, обаче ние имаме едно условие. Понеже ние сме евреи и нашия белег, който на отличава от останалите хора за връзката ни с Бог е обрязването, ако искате да имате взаимоотношение с нас, вие също трябва да се обрежете. И понеже сина на този цар толкова е бил влюбен в Дина, в сестрата, че той казва: няма проблем, и се обрязва и той, и всичките мъже, и всички мъже в целия град, той като град държава са били по това време, обрязват са всичките и в момента, в който те се обрязват, те са в немощ вече, защото това е рана, която имаш. Тогава Симеон и Леви, ни казва словото, взимат меча и избиват абсолютно всичките мъже. Като Яков после им казва: какво направихте вие, ние повече на тази земя не може да живеем. И те казват: а правилно ли беше той да изнасили сестра ни? Яков казва: ама ние щяхме да се побратимиме, щеш да има помирение, щеш да има това. Те казват: не. Което между другото е доста подал акт от страна на Симеон и на Леви. Защото те използват белегът на завета между Бог и Израел за нещо, чрез което да убият враговете си. Пример мога да дам. Кой е белега на завета между нас и Бог в днешно време, християните? Водното кръщение. Нали така? Това е външен белег на нещо, което става вътре в нас. Представете си, че аз имам някой враг и начина, по който му отмъщаваме, отивам, благовествам му, разказвам му за Бог, говорим, една-две години го обгрижваме, тогава идва момента, в който той казва: аз съм приел Господа, искам да дойде и да се кръстя, и идва тук да се кръсти. И в момента, в който аз го кръщава, аз забравям да го вдигна от водата. И той се удавя. Белега на завет между нас и Бог, външния белег, водното кръщение, аз ще съм го използвал, щях да го използвам, за да си отмъстя. Това направиха Симеон и Леви. Белега на завет между израелския народ и Господа беше обрязването. Те им казаха: обрежете се, станете като нас, няма проблем. Но накрая се оказа, че цялата работа е била за да ги унищожи. Това не се харесва на Бог. Чуйте какво казва Яков. Симеон и Леви са братя, стих 5. Оръдия на насилие са мечовете им. В съвета им да не участваш, душо моя. Към събранието им да не се присъединиш, славо моя. Защото в гнева си убиха хора и в упорството си прерязаха жилите на волове. Какво казва Бог чрез Яков? Тия тримата не могат да водят народа. Единия на баща си прави мръсно, другите двама използват Божиите неща, за да манипулират други хора, за да могат да им отмъстят. Притчи 17 глава казва: започването на разпра е, както когато някой отваря път на вода. Затова остави препирнята преди да има каране.
Спри го това нещо. Още в зачатъка, който е бил. Та Бог казва, такива хора не могат да са управители. Стих 7, семей Яков казва, проклет гнева им, защото беше свиреп, и яростта им, защото беше жестока. Ще ги разделя в Яков и ще ги разпръсна в Израел. И между другото, знаете ли, че тези две племена, Симеон и Леви, не получават земя от наследството. Леви не получава земя поради Божията милост. От Леви Господ прави свещениците левитите. Кой може би един от най-известните левити? Знае ли някой? Моисей, брата на Арон. Когато Бог искаше да унищожи народа, понеже беше построил златното теле, Моисей отиде при него и каза, моля ти се, не го унищожавай. Не го унищожавай. Бог казва, такъв човек може да води народ. Това е човек, който го е грижа и за мене, и за народа. Та той е най-известният от левитите. Та левитите получиха земя, т.е. не получиха земя, защото сам Господ каза, аз съм ваше наследство. И тук виждаме милостта Божия. На такова отвратително деяние, което са направили главите на това племе, на левитите, нали, където греха се умножава, благодата се умножава още повече, Господ накрая го обръща за добро и прави така, че левитите да са посредниците между Бог и между хората, да бъдат тези свещеници. За племето Симеон след малко ще говорим, но Яков в Битие 49 глава в 8 стих продължава, значи каза, рови ме, ти можеш да си първородния, най-готиния, най-силния, мощта ми, силата ми, гордостта ми, обаче рови ме, ти извря, изкипя, нищо не става от тебе, ти няма да получиш това първенство. Симеон и Левий, вие бяхте отвратителни. Това, което направихте, беше отвратително. Моята душа не иска да има съюз с вас. Аз нищо не искам да правя с вас. Стих 8 на 49 глава казва, Юда, тебе ще похвалят братята ти. Ръката ти ще бъде на врата на неприятелите ти. Синовете на баща ти ще се кланят. Тоест, Юда, племето Юда ще бъде това, върху което всички други племена ще му се кланят. Царете ще бъдат оттам. Млад лъв е Юда, от плячка си не мой си се въздигнал, легнал е и се е разпрострял като лъв и лъвица. Кой ще го предизвика? Няма да се отнеме скиптър от Юда, нито управителен жезъл от сред краката му, докато не дойде този, който трябва и на него ще се покоряват племената. В някои преводи думата е, докато не дойде Сило или Шило, думата означава буквално този, който трябва. Кой е този, който е от племето на Юда, който държи скиптъра и ще бъде вечен? Кой е царя на царете? Нашия Господ и Спасител Исус Христос. Та, виждаме защо 400 години по-рано, въз основа на това как Бог вдъхновява Яков да благослови синовете си, защо когато израелтяните задават въпрос на Бог, кой сега ще ни води в тези битки, Бог казва, Юда ще бъде. Няма да е Рувим, няма да е Симеон, няма да е и Леви. И друго нещо, което е много интересно, обърнете внимание на стих 2. Вече се връщаме към Съдии първа глава. Обърнете внимание на стих 2. Юда ще влезе в бой, ето предадох земята в ръката му. Защо Юда ще успее? Защото Бог предаде. Бог се бие от името на неговите хора. Защо ти и аз ще успеем, когато сме верни на Бог? Не, що сме много силни. Ние съзнаем какви сме. Защото Господ е верен на обещанията си. И заедно с Него ние ще бъдем победители. Стих 3. Тогава Юда каза на брат си Симеон, ела с мене в моята територия, за да воюваме против хананците, и аз ще отида с тебе в твоите предели. И Симеон отиде с него. Това, което разбираме в историята по-нататък, мили брати и сестри, е, че племето Симеон се асимилира в племето на Юда. И един вид от племе, което е отхвърлено,
заради благословията, която Яков дава на Симеон. Изведнъж се оказва, че от това племе то става царско племе. Защото се събират заедно с Юда. Да ви напомня на връзката на тебе и на мене с нашия Господ и Спасител. Ние, които сме били чада на гнева, казва Словото, които сме били отвратителни, които сме били пазени за Божия гняв, адът е бил наш, единственото място, което е, някой, който е с царско потекло, се смилява. Идва, умира за нас и ние, които го приемем, имаме правото да бъдем наречени Божии синове и дъщери. Ние ставаме царско потекло. Не защото има нещо специално в нас, защото този, който ни е изкупил, той е с царско потекло. И тук в случая виждаме началото на съюза между Юда и Симеон и как Симеон племето започва да се асимилира в племето на Юда. И ние го знаем това в живота ни. Божия син стана син човешки, за да можем ние, които сме синове човешки, чрез него да станем Божии синове. Словото е страхотно, мили брати и сестри. Стих 4. И така Юда отиде на бой. Господ предаде хананците, ферезейците в ръката им и те поразиха 10 000 мъже от тях в Везек. Обърнете внимание отново, кой прави те да успяват. Не е, че Юда и Симеон са се съединили и всичките 12 племена са се съединили, а защото Господ благоволява това нещо да стане. Мили братко и сестро, твой и моя живот трябва да е бди, моли се и пребъдвай в песни. Защото живота ни е скрит с Христос в Бога. За всяка една част от нашия живот, дори най-нищожната в твоите и в моите очи, ние зависим от Господа. Всеки един дъх, който поемаме, връзката ни, борбата с греха, всички неща зависят от връзката ни, взаимоотношението ни с Господа. И тук се напомня през цялото време на историята. Ние прочитаме 5-7 стиха, ще обърнете внимание колко пъти се казва: аз ги предадох в ръката им, Господ ги предаде в ръката им, Господ ги предаде в ръката им. Защо? Защото вън от Господа ние нямаме никаква нито мир, нито сила, нито надежда. Как да не възлюбиш такъв Бог? Как да не отдадеш цялото си сърце, цялата си душа, целия си ум, цялата си сила за Него? Как да не прекараш поне един час на ден в Неговото присъствие, в четене на Словото, в молитва, в общуване с братя и сестри? Как да не обичаш такъв Бог? Та Той е превъзходен спрямо нас и най-важното е, иска да покаже любовта си и милостта си към всеки един от нас. Та израелтяните превземат хананците, ферезейците, отиват в един град, който се казва Везек. И стих 5 казва: намериха Адони Везек. Думата Адони или Адонай, както ние знаем, означава господар или Господ. Та буквално казва: намериха господаря на град Везек. Ние тук имаме един град, който се казва, който е потопен в язовира. Знаете ли как се казва? Севтополис. А знаете ли царя на този град как се е казвал? Сефт. Нали? Градът е на името на господарята. Тук е град Везек и управителя на град Везек се казва Везек, но неговото име е господаря Везек и думата е Адони или Адонай Везек. То това иска да ни покаже текста. И намериха Адони Везек във Везек, воюваха против него и поразиха хананците и ферезейците. И Адони Везек побегна, но те го подгониха и го хванаха и отсякоха палците на ръцете и на краката му. Защо направиха това нещо? Някой ще каже, това е много варварско. Е в оная култура, където постоянно се биеш, когато ти отрежат палците, ти не можеш да държиш меч вече. Когато ти отрежат палците и на краката, ти не можеш да тичаш вече. Ти буквално ставаш негоден за война. Вместо да те убият, те обезоръжават или усъкътяват. Което е много интересно, защото обърнете внимание какво казва самият Адони Везек. Стих 7. Адони Везек каза:
70 царе с отсечени палци на ръцете и краката са се събирали трохи под трапезата ми. Той казва, аз съм го правил същото на 70 царя. И вижте как той от неговите уста какво излиза. Бог ме наказа със същото, което аз съм правил. И го доведоха в Йерусалим, където и почина. И от тук, от думите на Адони Везек, може да изварим два принципа. Първи от които ние двамата ги знаем. Едното от тях е каквото посееш, такова ще и поженеш. Това, между другото, е новозаветен принцип. Апостол Павел в Галатяни го казва, не дейте се лъга, Бог не е за подиграване. Понеже каквото посее човек, това и ще пожене. Обикновено го използваме в негативната част. И Павел казва, който сее за плътта, от плътта ще пожене тлеене. Ако целият ти живот е сеене, да придобиваш пари, да придобиваш власт, да придобиваш имоти, да придобиваш одобрение на хората, да придобиваш тия работи, това ще спечелиш. Ама накрая той не остава с тебе. Като си починеш, като те заровят, всички тия работи отиват на кино. А който сее за духа, от духа ще пожене вечен живот. Какво сеем ни с духа? Кои са плодовете на духа? Любов, радост, мир, дълготърпение, кротост, смирение, себеобоздание. Когато сееш любов, ще поженеш любов. Когато сееш с кротост, ще поженеш с кротост. И тук е много важно. Някой ще каже, да, ама аз съм кротък, пък отсреща само атаки, само атаки. Кой отплати на цар Адони Везек? Не каза Юда и Симеон ми отрязаха палците, а Бог ме наказа със същото. Когато ти и аз сеем с любов, с благост, с кротост, с милост, с дълготърпение, с себеобоздание, сам Господ ни се отплаща. Женем от Господа тези неща. И това е много важно да го разбереме. Насред място, където са неблагодарни, нечестиви, какво са сетите, Господ ви дава от Неговия мир и от Неговата любов да обичате тези хора. Е, по-голяма награда от това няма. В момент, когато целият свят плюе Бог, обижда Бог, обвинява Бог за проблемите в света и тия работи, вие, понеже сте пожънали любов към Бога, посяли любов към Бога, жънете Божията любов към вас. И Давид казва на едно място, основите на света се разклатиха. Какво да прави праведният? Давид казва, отидах в Божия храм и видях, Бог е на трона. Дори всичко да се срине около нас, и войни да дойдат, и земетресения, и наводнения, и какви ли не неща, християнина има само едно място, където трябва да отиде, за да намери мир. При Неговия мил Господ и Спасител. Защото Той е на трона и нищо не може да го свали. И апостол Павел казва, Бог не е будала, внимавай какво правиш, каквото посееш, такова ще поженеш. Ако сееш за плътски работи, плътско ще поженеш смърт. Ако сееш за духовни, ще поженеш живот. И казва, да не ни дотяга да вършим добро, защото ако не се уморяваме, своевременно ще поженем. И така, доколкото имаме случай, нека правим добро на всички, а най-вече на своите по вяра. Призива какъв е, мили брати и сестри? От този негативен пример на Адони Везек, който е правил зло и накрая зло идва върху него, призивът е ти прави добро. Ти познаваш Бог, който е любов, който е дълготърпелив, който е много милостив. Ти познаваш Бог, който не търпи греха. Не дей да търпиш греха в своето си тяло, в своето си естество. Другия път, като прочетеме от стихове 8 нататък, ще видим, че израелтяните се провалиха там. И не можаха да изгонят тия народи. И накрая тия народи станаха трън в тяхната плът. Та ако сеем обич, милост и благост, Господ ще направи да поженем обич, милост и благост своевременно, не когато ние поискаме. Когато той поиска. Адони Везек въобще не се е мислил, че тая група от роби, които са дошли от Египет, ще го превземат, защото той 70 царя е поразил вече. Той е голям воин.
ама Бог го предаде в ръката на тези народи. И сам той казва, Господ беше този, който ме наказа. Втория въпрос, който трябва да се зададем от тази история. Първия беше, нали, той казва, Господ ми го върна това нещо, защото аз съм го направил на 70 царе, което означава каквото посееш, такова ще и поженеш. Второто е, в Библията има едно предупреждение и много хора се задават този въпрос. Защо Бог като е добър, любящ, грижовен, позволява зло да се случва и дава да се унищожи целият цар, му отрязаха палците на ръцете и на краката и тия лоши неща, зли неща, защо се случват в него с тези хора? Нали Бог е любов? Не може ли Бог да прости? Не може ли Бог да умие? Не може ли Бог да забрави тия работи? Искам да ви прочита няколко стиха. В началото, когато Бог даде обещанието за благословение на Аврам и над неговия народ и че от него ще дойде Спасителят, той спомена нещо, което е много важно и аз искам да го прочита. Това е в Битие 15 глава, стих 13. Тогава Господ каза на Аврам, знай, че твоето потомство ще бъде чуждо в чужда земя. Нали? Това е робството в Египет. Ще бъде поробено. Те ще го потискат 400 години. Но аз ще съдя народа, на когото ще робуват, и след това ще излязат с голямо имущество. А ти ще отидеш при бащите си в мир, ще бъдеш погребан в честита старост. И вижте как завършва. А в четвъртия род потомците ти ще се върнат тук, в обещаната земя, където в момента периода на съдиите, защото беззаконието на аморейците не е още стигнало до върха си. Значи Господ е чакал. Господ дава обещанието на Аврам, 200 години след това става робството в Египет, което трае 400 години. Господ е чакал 600 години аморейците да се смирят и да признаят, че Господ е техен Бог. Това е много важно да го осъзнаем. Господ е търпял до последно. Адони Везек, царя, казва, на 70 царя им отрязах палците на ръцете и на краката. Колко време Господ го е търпял, докато стане това нещо? И това е важно да обърнем внимание. Господ търпи, но накрая наказва. В числа 13 глава, Левит 18 глава, Господ дава едни наставления на израелтяните относно моралната чистота. Аз ще зачита някой от тях. Но искам да обърнете внимание защо Господ ги дава, какво води неморалния начин на живот. Левит 18 глава, 20 стих казва, и с жената на ближния си да не лягаш, за да не се оскверниш с нея. Да не принасяш в жертва децата си на Молох, там си спомняте, където детето го слагате на статуята, която е нагрята, нито да оскверниш името на своя Бог, аз съм Ехова. С мъж да не лягаш като с жена, това е гносота. С никое животно да не се съвъкупиш и да се оскверниш с него. Не се осквернявайте нито с едно от тези неща, и обърнете внимание, защото такива неща се оскверниха народите, които аз прогонвам преди вас. Оскверни се и земята, затова въздавам върху нея беззаконието й, и земята избълва жителите. Земята изгонва жителите. Явно, неморалният начин на живот води до оскверняване дори и на земята, не само на човека. И Господ е търпял и в даден момент не може вече да търпи, злото е пораснало. Дори на Аврам казва, беззаконието още не е стигнало до върха си. Та, мили братко и сестро, колкото и неморално да става, колкото и грешно да става, дори в нашите очи да е доста време, тук 600 години Господ ги е търпял. Имайте кураж. Бог знае какво прави. Предупреждението, което е, ние да не се окажем, че сме част от тия народи. Вижте как продължава стих 26 на Левит 18 глава. И така, вие пазете наредбите ми и законите ми и не правете нито една от тези гносотии, нито местен, нито заселен между вас пришелец, защото всички тези гносотии вършиха хората, които бяха преди вас на тази земя,
и земята се оскверни. Обърнете внимание колко често Господ повтаря земята се оскверни, за да не избълва и вас земята. Ако ти вървиш по неморален начин на живот, земята ще те избълва. Ще бъдеш изгонен от това място, ще бъдеш изчезнат от това място. За да не ви избълва и вас земята, когато я осквернявате, както избълва населението, което беше преди вас. Защото всеки, който върши която и да е тези, от тези гносотии, човеците, които ги вършат, ще бъдат изтребени измежду народа си. И така пазете за ръките ми и не вършете никой от тези гнусни обичаи, които са се вършили преди вас, за да не се оскверните в тях. Аз съм Ехова, вашият Бог. Защо тия народи Бог позволява на израелтяните да ги завземат? Защото ги е трябвало поне 600 години. И вместо те да са се оправили, те са вървяли от зло към по-зло, към по-зло. Знаете ли начинът на мислене на хората какъв е? Върши грях, знае, че е грях. Очаква да дойде шамар, гръм от небето, някакъв божествен умрук, нещо да го накаже. Не идва и той си казва, о, или няма Бог, или Бог е окей с това нещо. Втора стъпка, трета стъпка, четвърта стъпка. Книгата Еврей казва, или мислиш, че дълготърпението на нашия Господ ти го приемаш като даденост, когато то е средството за спасение, което Господ има към тебе. И времената не са по-различни от тогава, когато се описва тази история, нали така? Същи извращения, същия начин на неморален живот върви. Четах една книга историческа, в която автора казва, че обикновено една империя върви във възход около 200 години. Може 1000 години да управлява, но златният век на тая империя е 200 години. Това е времето, когато законите се спазват, морала се спазва и се покланят, спазва се поклонението към божествата. Нали, той изучава Римска империя, Гръцка, Египетска и тия. В момента, казва той, в който започнат боговете да не се почитат, моментално след това пада моралът. Когато падне моралът, моментално след това падат и законността, спазването на законите и една империя постепенно започва да изчезва. И при неговите изследвания, грубо около 200 години е било дължина, възхода на всяка една от тези империи. Какво научаваме от историята днеска? Бог е верен. Бог беше с Авраам, Бог беше с Исак, Бог беше с Яков, Бог беше с Йосиф, Бог беше с Моисей, Бог беше с Уснавин, Бог е сега с Юда и с племената. Бог е днеска с тебе и с мене. Битките, през които ние се изправяме, през които воюваме, страстите, пристрастяванията, през които ние трябва да поробим, не те нас да поробват, ние да ги поробим, ние да ги примахнем, трябва силата ни за тези неща да дойде само от Бога, мили брати и сестри. Как става това? Какво направи народа? Допита се до Господа. Отиде при Господа. Колко често ти ходиш при Господ? Той един час на ден имаш ли го в молитва, в четене на Словото? Където да оставиш Господ да променя твоето сърце. Дали ще те изобличи, дали ще те окуражи, ма трябва да знаеш, че това е като баща, който обича. Не си мисли, че Бог е будала. Адони Везек го разбра. Адони Везек разбра, че с Бог шега не бива. Това, че не го е наказал на 10-я, на 20-я, на 30-я или на 40-я цар, който той е унижил, не означава, че Господ няма да вземе отношение към тия неща. Ако ти вършиш даден грях в твоя живот, ако твоята ти връзка с Бога не е здрава, такава, каквато знаеш каква трябва да е, това, че все още нещо не е станало, не го мисли, че Господ е окей с този начин на живот. Той е много милостив и дълготърпелив, но жадува да има тая жива връзка с тебе. Жадува да отидеш при него и да кажеш, Господи, какво да правя днеска? Какво да прави Господ да каже, направи това, аз ще бъда с тебе. Възстанови тази връзка с Господа. Спри да мислиш за себе си като толкова важен, като толкова уникален, като най-великия и най-тея. Словото много ясно ти го казва. Всяка трева,
всяка твар е като трева и славата като цвят на трева. Тревата изсъхва, цветът ти окапва. Но Божието Слово остава до века и това е Словото, което ви е проповядвано. Ние го имаме това Слово, което е надминало всяка империя, всяка личност, колкото и да е велика. Нека да го четем, мили брати и сестри. Нека да размишляваме върху него. Нека да се осланяме на Господа. И виждаме в тая история на три пъти, при кой ще води първи, Бог казва Юда, защото ще предам враговете в ръката му. По-нататъка превзеха, защото Господ ги предаде в ръката му. Самият цар Адони Везек казва, от Господ е това. Не от Юда, не от Симеон, не от израелтяните. От Господ е това. Господ воюва за тебе и за мене. Но Господ иска да сме му верни. Нека това да бъде като поуката ни тази вечер, мили брати и сестри. Хем утеха, че с Господа няма да останем сгубещи. Винаги ще сме надолу, но да сме близо до Него. Да имаме тая жива връзка с Него.